Ивайло Шотев е тук при мен, заместник министърът на икономиката. Нещо да добавя обаче да изясня. На едро, цената на едро. Какво се случва в магазинната мрежа е един друг процес, който сега с вас ще имаме възможността да обсъдим. Надявам се да е важен този разговор и за нашите зрители, като това, че всеки един от нас, включително и вие като заместник министър, също сте потребител. Прощавайте. Та, какви са резултатите от кампанията Достъпно за вас? Доколко можем да разчитаме на ниска цена, трайна, обаче и на качество от тези продукти? Колко търговски обекти се включиха? Дали са вериги? Малките търговци, очевидно, за тях е малко по-сложно да се включат в тази кампания. Здравейте! Целта на инициативата Достъпно за вас е да даде на българските граждани, на потребителите, възможно най-ниски цени, като фокусът е върху малката потребителска кошница. Начинът, по който беше направено инициативата, с диалог с големите търговски обекти. От Министерството на икономиката и индустрията ние стартирахме с около 200 обекта. Още в миналата седмица се присъединиха 100 и вече сме някъде около 400 обекта, които са част... В момента, към днешна дата, над 400 обекта са се включили търговски. Точно така, към инициативата. Ние наблюдаваме непрекъснато цените на основните хранителни стоки от малката потребителска кошница. Това, което ни прави впечатление на база числата, е, че в един доста кратък период наблюдаваме намаление с около 10%. Сега, да кажем периода. На основните храни става. От средата на месец ноември е в ход тази кампания, а днес е 4 декември. Ние засичаме от 1 ноември, преди да стартира кампанията, спрямо какви са резултатите, които е постигнала кампанията, след като вече тя е в ход и след като тя се разгърне като мащабност. И отчитате 10%. Отчитаме 10%, като за някои стоки, които са, да речем, сезонни стоки, тип зелето, което в момента е така популярно, там има и до 50% намаление в различните вериги. Да. Добре. Доколко можем да говорим обаче, че цената ще отговори на качеството? Тоест, да имат ли хората опасение, че когато искат да си купят една стока с минимум 10% по-евтина, тя ще бъде толкова качествена, колкото на каквато цена се е закупували преди месец ноември? Това е част от декларацията, която ние подписахме с отделните вериги. А именно, че ние не търсим възможно най-ниската цена да бъде за сметка на качеството и съответно за здравето на българския потребител. Да, защото това си задава всеки един потребител. Каквито сме и ние с вас. Влизаме в магазина и обикновено гледаме да си вземем, ако имаме възможност, нещо хубаво, макар и по-скъпо, за да бъде вкусно и здравословно за нашите близки. Начинът, по който е организирана инициативата, в различните категории продукти, които са идентифицирани, да има поне 2 стоки, които да бъдат с трайно ниска цена. При положение, че наличностите свършат, отделните артикули биват изчерпени, в този случай ние даваме възможност на веригата сама да прецени от съответната група коя стока да сложи в тази инициатива, но не да заменя с заменящи продукти или с продукти от по-ниско качество или нещо от този. Да, има ли допълнителни контролни мерки, които сте впуснали в момента, или контролът е такъв, какъвто го познаваме от дейността на Българската агенция по храните? Не само Българската агенция по храните. За тази институция първо сигнално се сещам, когато говорим за качество. Стоковите борси и тържища също наблюдават цените. Ние сме в непрекъснат диалог. Считам, че инициативата към днешна дата дава резултати. Вярвам, че ако продължи да дава тези резултати, на които ние се очаквахме, инициативата също така ще бъде и продължена и занапред. Когато всъщност се вдигнаха, повишиха цените, инфлацията беше много по-висока. Сега се усеща едно успокоение, първо на инфлацията, в последствие логично очаквахме да видим успокоение на цените в магазинната мрежа. В този период от време обаче избухна скандала с LB Bulgaricum, с млечните продукти, как от производителя една стока, за млечните продукти конкретно говоря, тръгва на една цена, обаче докато стигна на щанда в магазина, цената е в пъти по-висока. Тогава и КЗК взеха отношение. Доколкото си спомням, имаше 3 производства, поправете ме ако греша, защото вие със сигурност сте по-добре запознат. Какво се случва с тези производства? Имаше съмнение за евентуални
така, договорки? Има ли такова нещо? Какво сочат тези производства на КЗК? Вашето взаимодействие с КЗК? Хората наистина се чудят как е възможно от производителя да тръгне на една цена и в пъти повече тази цена да нарасне, да набъбне в магазинната мрежа. Но първо, вие сте изцяло права. В момента наблюдаваме обръщане на тенденцията на инфлацията. Основният инфлационен натиск беше в края на 2021, началото на 2022 година, когато наблюдавахме шокови поскъпвания на цени, шокови поскъпвания на услуги. Също така в момента тенденцията е обърната, а инфлацията продължава да намалява. Това, което... Неминуемо ли това означава обаче, че цената ще продължава да спада? По принцип не, но това, което за нас е важно от страна на Министерството икономиката и индустрията, че независимо, че доходите на българските граждани се увеличават някъде от между 10-11% за годината, независимо, че инфлацията пада под 5%, ние не може да си затваряме очите за това, че има определена група от българското общество, която до този момент няма достъп и няма такъв достъп до хранителни стоки и са в по-уязвими. В тази връзка ние създадахме тази инициатива, където да гарантираме на този тип потребители да имат възможност да си купат протеин, въглехидрат, плодове, за да могат да имат достъп съответно на стоки, които биха им позволили да си гарантират, както се казва, един естествен минимум. По повод КЗК, това, което вие споменахте, една от основните задръжки на големите вериги първоначално да се включат опитът им с КЗК. Това, което ние предприехме като министерство, е направихме редица срещи с КЗК, в които ние описахме нашата идея, взехме тяхните забележки. Начина, по който беше направена инициативата, е, че ние подписахме с всеки един отделно споразумение. Също така важно да се каже на българските на вашите зрители, че след нашия разговор ние продължаваме работата по темата да подсигуриме възможно най-голям мащаб на инициативата и сме пред подписване с една от най-големите вериги, които също простичко, ще се включат. Ви питам, стана ли ви на вас ясно, защо цената на един продукт, на една стока нараства толкова в пъти повече в търговската мрежа от тръгването и от производителя? То винаги са същите принципи, както и по-рано. Това е чисто търговска политика. Но няма нещо неправомерно, което да бъде в обсега на КЗК. Не мисля, че има нещо противозаконно, не. Това ви питам, защото вие със сигурност имате разговори и взаимодействие с КЗК, които, пак припомням, имаха производства, които стартираха. С тях какво се случва? Имате ли представа? Не, за това няма. Нямате представа. По отношение, само да обобщим темата за тази кампания. 8 месеца, ако не се лъжа, е продължителността, да. Нали така? Да. А след това какво ще правите? Ако, например, отчетете добри резултати и има нужда още тази кампания да продължи, тя може ли да бъде удължена? За мен да. Ако резултатите са положителни, ако сме постигнали резултатите за българските граждани, тогава да. Но трябва също така да си дадем сметка, че това е доброволна инициатива и за това нещо има нужда двама човека от наша страна. Две страни, т.е. визирате и веригите? И веригите, да. Също след като се изтече периодът на инициативата, след това ще влеземе в нови... Трудно ли беше да ги убедите да се включат в тази кампания? Защото очевидно малките търговци по-сложно им е да се включат в тази кампания и да осигурят по-ниски цени. Със сигурност не беше лесно да се включат, да ги убедиме, тъй като преди се пускаха всякакви спекулации по повод различни инициативи и различни политики за намаляване на цените. Бяха пуснати в публичното пространство различни тези, които говорят за фиксиране на тавани на цени, фиксиране на наценки. Ние тръгнахме по един нов път, който смятам, че беше доста добре прият от търговците и в тази връзка продължаваме да добавяме по-големи вериги, регионални такива също към инициативата. Сега, да погледнем към следващата година и ви моля по отношение на инфлацията да направите своята прогноза, защото тя е важна от гледна точка, инфлацията имам предвид, е от гледна точка на бюджета, който ще бъде гласуван окончателно сега до броени дни, до финала на годината. Надяваме се, защото видяхме какво да нямаме бюджет до 8-я месец на годината. Така беше.
Каква инфлация прогнозирате? Това, което е разписал финансовият министър, макар и да не сте част от финансовото ведомство, вие сте от икономическото ведомство, като икономист-експерт със сигурност анализирате данните. Аз, честно казвам, бих стъпил върху данните, които подават Министерството на финансите и върху прогнозата, която те са заложили. Те са заложили инфлация под 5%, 4,8%. За мен това е абсолютно реалистично, въпреки че по-висока, отколкото ни се иска, със сигурност. 5,5? Не, под 5%. Под 5%. Да, 4,8, 4,7. Нали, това са прогнозите, към които... Това са очакванията. Да. За мен е висока, но значително по-ниска от това, което беше досега. Така че, като икономисти, както сама казахте, да, за нас е важно да гледаме тенденцията. Тенденцията е именно намаляне на инфлацията. Всъщност и забавяне на ръста на цените. Тоест, заложена е по-висока инфлация според вас, която обаче може да ни изненада приятна инфлация, гледна точка да спадне през следващата година. За мен е инфлацията абсолютно реална, но тя продължава да бъде твърде висока. А не прогнозирате процес, който да я успокои в 24-та? Те тенденциите вече са в сила. Това, което беше всъщност горивото на инфлацията, именно шоковите поскъпване на цените на горивата, на транспорта. Това даде отражение върху цялото нещо. Имайте предвид, че нашата икономика и световната икономика беше също, бяха прекъснати веригите на доставка през COVID. Нали, това са едни сега процеси. Сега обаче имаме друг проблем. Конфликтът в Близкия изток и международните анализатори също слагат под въпроси цените на горивата и доставките. Изобщо с петрола какво ще се случи? Трябва да се научим да живеем в такава среда, тъй като виждате, че конфликтите ни заобикалят, те са навсякъде и ние просто трябва да се адаптираме възможно най-добре към ситуацията. На финал на нашия разговор искам да се възползвам от това, че сте тук при мен и говорейки за инфлацията от тези 4,8%, ще бъдат ли те спънка за покриване на Маастрихтските критерии за влизане в еврозоната? Отложена беше датата и сега тя на практика е 1 януари 25-та. Да. Как ви изглежда картината? Чисто икономически, по пътя ни към еврозоната, който също продължава вече доста дълго време, правя паралел с Шенген. Но това да, е тема, която ще обсъждам с друг днес с вас. Добре. Смятам, че правителството, това е основната причина. Една от основните причини това правителство да съществува. И ние виждаме, че чрез бюджета, който беше представен, че всъщност параметрите, които са заложени, позволяват на страната ни да влезне в Маастрихтските критерии. Те не са само... Те има критерии за дълг, критерии да, за... Да, това не е само инфлацията, но в случая, инфлацията, понеже говорихме за инфлация, фокусирам там. Не смятам, че в ситуацията, в която се намираме, българското правителство има големи инструменти, които би могла да повлияе на инфлацията, и то в краткосрочен план. Считам, че инфлацията ще продължи да пада и следващата година ще продължи да пада, и следващата и по-следващата година. Просто ние трябва да минем през този период. Ще успеем ли да се справим тази инфлация да падне толкова, че да бъде покрита като критерии до януари 25? Считам, че ако не в рамките на тази година, до година със сигурност ще бъде... А по отношение на дефицита, защото знаем, че това беше също основен критерий, когато се обсъждаше какъв дефицит ще има държавата ни по пътя ни към еврозоната, да не излезем от параметрите. Всъщност ние бяхме в тях и ги бяхме покрили. Да. В един момент обаче всичко се обърна и се случиха други неща. В момента сме в тези параметри. Считам, че правителството е дало абсолютно реалистичен бюджет в рамки, който ще ни позволи. Затова е направен бюджета по този начин, защото това ни позволява точно да отключиме нашето най-накрая членство в еврозона. Добре. Господин Шотев, на финала на нашия разговор, последен въпрос, връщам ви на достъпно за вас кампанията, която се провежда. Рамките на кампанията, времевите рамки са 8 месеца. Започна средата на месец ноември. 400 търговски обекти са се включили вече към днешна дата в тази кампания. 10% е минималната отстъпка, която се е постигнала за някои стоки. При други казахте, че стига, например, зелето до 50. Как обаче хората да се информират? Какво ще... Понеже пуснахме в началото на разговора, колегите пуснаха сайта като кадри. Къде да го открият? Какво ще видят на сайта? Чисто така, практичните неща, които всеки един от нас може да погледне там и да се ориентира
има ли надпис на обектите, т.е. да, наименуванията? Къде да отидем да си купим тези по-евтини стоки? Един от допълнителните аспекти на инициативата всъщност е целта да се увеличи покупателното разбиране на хората, културата на хората, как те пазаруват. Примерно в САЩ много често хората се изграждат от различните брошури, купони, те ги използват. За нас е важно да може българският потребител да бъде информиран къде и какво има. И в тази връзка, в разговорите с веригите, ние сме постигнали договорка цените на достъпно за вас, за малката потребителска кошница, да бъдат обявявани не само на тяхните брошури и в електронен носител и това, но също така има и електронни таба, които показват кои са продуктите за седмицата. И във всеки един магазин, който участва в инициативата, има също така обозначено до продуктите, има знак достъпно за вас и по този начин потребителите може най-добре да се ориентират за най-ниските цени. Сега аз, понеже отворих паралелно, докато говорите сайта, да. Продуктова група, зеленчуци, например. Виж, да, продуктите, излизат зеленчуците, домати за 1 кг, 3,59, обаче не пише къде. Това би ни вкарало в различни хипотези. От гледна точка дали подпомагаме една верига спрямо друга верига, един отрасъл спрямо друг, и това е начинът, по който ние ще сме безкрайно. Тоест ще ви казвате, трудно е тези 400 обекта да ги напишете като... Не мисля, че е правилно. Просто. Не мислите, че е правилно. А да, хората как да се ориентират? Знаят ли дали къде да търсят този продукт? Това ми е въпросът всъщност. Това не затруднява ли пък хората от друга страна? От друга страна, те, както сме казали, тези продукти биват описани на сайта. Нали разбирате, не се, в случая не ви нападам, в никакъв случай не го мислете. Това просто се опитвам да разбера. Ето, виждам продуктите, плодовете и виждам банани за 1 кг, лев 99. Искам да си ги закупя, ама къде да отида да си ги купя? Добре, ще помислиме в тази посока. Помислете, наистина ви го казвам съвсем добронамерено, защото хората ще искат да видят на къде да се насочат, а не да обикалят по магазините и кого да питат там всъщност. Кого трябва да купим? Касиерките, също така управителите са запознати. Това е един от основните параметри в инициативата, да стигне тази информация и до служителите на веригите, за да може по-лесно, когато един потребител попита къде са достъпните продукти, да могат да бъдат по-лесно посочени. Да, но това може би ще помогне, ако има допълнителна информация за търговските обекти, където могат да си намерят банани за 1 кг на цена от лев 99, например. Благодаря ви, господин Шотев, за това, че бяхте тук. Ще ви очакваме отново, защото сега ще е интересно да преброим още няколко месеца и да се направи по-голямата равносметка, защото сравнително скоро работи тази кампания. Добри са новините. По-скоро виждам оптимизъм в тази кампания, от гледна точка на тези 10%, за които заговорихте, и 400 обекта, които се включили. Да. И продължават да се добавят нови и нови компании. Дори днес имаме среща за подписване на подобна декларация от една от най-големите вериги, така че ние нашите усилия вече виждаме, че има някакъв резултат. Благодаря.